My leg hurt up, kick you. Just do it! Just my check is it. Майка ти глупа водолаз. И сега като са на 10, ще бягаме, нама. Брато, той си дей мамок. Стига, човек! Мале, мале, не! Дай, пада. Тук има още една, нет. Го правиш? Ali ne su... Čaka, jesi što ga je strah od mene. Znaš kak ti kanš ti graf glad? To je net mogao, to je net mogao. Ej, ne, ti to bravo sa gavne. Prost čovjek. Znači udari mene i tebe. Няма толкова. Сустига, бе, бъде! Инлайт ми. Да, бе, да, бе, да! Видяхте ли, бе? Видяхте ли, бе? Оле, фак. Маняците видяли който направиха, че? Какво ми направиха, бе? Строй бързо, майка ти хуя! Видяли който направиха, бакто? Защо ми събориха манията, Елек? Застреляха го и паднаха.